Добър ден, господин държавен секретар, господин заместник министър, господа генерали, адмирали, дами и господа. Очевидно е от предния панел, който имахме, че предизвикателствата пред сигурността в Черноморския район са много и не е ясен начинът, по който те могат да бъдат адресирани. Бих искал следващите 10 минути да ви запозная с това как НАТО посреща предизвикателствата пред Черноморския регион. Описвайки този процес, искам да подчертая, че този начин не се прилага само по отношение на Черноморския регион, а към всички региони, където възникват напрежения, където има нестабилност и където се създават предпоставки за нарушаване на общата сигурност. Както каза господин Божилов, предполагам, че контрадмирал Евтимов ще ни говори за партньорствата. Би могъл да възникне въпроса криза в Украйна, АСЛ, Ислямик Стейт, НАТО ще ни говори за партньорства. Нямам изход, дами и господа, защото това, което прави НАТО по отношение на адресирането на тези огнища напрежения е в рамките на партньорските програми, които НАТО има. Не е член 5, не е Crisis Management, защото НАТО не участва пряко в решаването на кризата в Украйна, затова неминуемо говорим за партньорски програми. Нека се върна към Черноморския регион тогава. Черноморския регион е важен, не е необходимо да подчертавам, компонент от евроатлантическата сигурност. Това е регион, в който значителен брой съюзници от НАТО и страни партньори живеят в непосредствена близост. НАТО продължава да подкрепя, съгласно приетите политики и регионалните усилия за сигурност и стабилност на страните в Черноморския регион. Алианса участва в инициативи за сигурност вече повече от 20 години и когато говорим за Черноморския регион, това е програмата Партньорство за мир. Някои от страните, които бяха активни членове в програмата, като България и Румъния, вече са страни от НАТО. А с останалите НАТО задълбочи взаимоотношенията си. Нека още веднъж да подчертая, че НАТО няма политики за регионална сигурност. Въпреки това, отделни страни членки могат да включват въпроси, свързани с тяхната сигурност в общата политика на България. В случая с Черноморския регион това са България, Румъния и Турция, които координират и формулират своите предложения за политики за приемане от 28-те страни членки на НАТО, не противоречащи на съществуващи политики на НАТО. В допълнение, НАТО предоставя полезна платформа на страните партньори за обсъждане на техни загрижености, засягащи сигурността им и в последствие на искания за съдействие при изграждане на отбранителни способности и механизми за справяне с тези предизвикателства. Основната цел на НАТО е по най-ефективния начин да проектира стабилност там, където е необходимо. И поради това регионалните програми и инициативи за сигурност сътрудничат със съществена част от нашата стратегия. Към момента ние работим с повече от 50 страни партньори. Не е точно, тъй като официално признатите страни партньори на НАТО са 41, но поддържаме контакти с страни като Китай, с страни дори като, колкото е екзотично да ви звучи, Колумбия и някои други страни от Латинска Америка. Въпреки че нямаме официална политика, която покрива тези взаимоотношения по отношение на партньорството. Но някои инструменти, които партньорските програми предлагат, са направени, отворени и за такива контакт кантри. НАТО ще задълбочава сътрудничество с партньорите и ще държи вратата за бъдещо членство отворена. Този подход е от особена важност по отношение на Черноморския регион. Тук неиминуемо пак ще се върна към програмата Партньорство за мир, защото всички държави от широкия Черноморски регион са членки на споменатата програма. Искам да подчертая особеното значение, което НАТО прилага и отдава на взаимоотношенията с Русия, Украйна и Грузия. От 2002 година насам НАТО, особено по отношение на Русия, реферира тези взаимоотношения като специални. Какво ги прави специални? Специалните формати на Комисията НАТО-Грузия, Комисията НАТО-Украйна и Съвета НАТО-Русия с техните подчинени комитети и работни групи са създадени за задълбочаване на политическия диалог и практическо сътрудничество между НАТО и съответната страна. Разликата между Русия и другите две споменати държави е, че когато говорим
и това още е валидно за взаимоотношенията на НАТО-Русия, тогава говорим за взаимоотношения в рамките на 29. Когато се говори с Русия, когато се обсъждат въпросите в НАТО, Русия имаше право и има, съгласно действащите документи, на вето. Така че всички практически инициативи, това, което сме работили с Русия, беше извършено с изричното съгласие и одобрение от руската страна. Това искам да подчертая, че НАТО наистина отдава необходимото значение и внимание на отношенията с Русия. Една грешка, която се прави и която е доста често повтаряна в НАТО, че Русия не е стратегически партньор. В стратегическата концепция в Лисабон, която беше последната стратегическа концепция на НАТО, която е приета в Лисабон 2010 година, е написано, че взаимоотношенията на НАТО с Русия са от стратегическо значение, от стратегически importance. Исках да подчертая тая разлика. Естествено, настоящата ситуация с Русия доведе до замразяване на отношенията с Украйна, доведе до замразяване на отношенията с Русия и засилване на съвместната работа с Украйна и Грузия. Повече от партньорски инструменти първоначално бяха разработени по линията отново на програмата Партньорство за мир. Въпреки това, с реформата в партньорската политика на НАТО от април 2011 година бяха предприети стъпки за отваряне на инструментариума, така наречения toolbox, за всички партньори от всичките съществуващи регионални партньорски формати и извън тях. Защо го казвам? Може би звучи малко тривиално, защото НАТО искаше да направи по-всеобхватна политика, да мери с еднакъв аршин и да даде възможност на големия кръг партньори, говоря за Средиземноморския диалог, за Истанбулската инициатива и за глобалните партньори, да имат същия достъп до, както имаха и PFP страните. Няколко основни инструмента, които се използват по отношение на оперативната съвместимост с страните партньори, желайки да декларират и да развиват определени способности, са процесът на преглед и оценка на партньорството, така наречения ПАРП. Другата програма е програмата за проверка и оценка на концепцията за оперативни способности, която дава възможност наистина се достигат натовските стандарти. Уникалното е, че като организация НАТО предоставя своите стандарти свободно, също така предоставя методическа помощ, извършва сертифициране и предоставя на партньорите, които са в тази дейност, съответните lesson learned, които е напълно доста сложен процес, но напълно свободен за партньорите. Няма да се спирам на тези инструменти, тъй като напред във времето има и говорители след мене. Нека да се спра сега на това, което се промени в нашия инструментариум след Уелс. Въздържам се да коментирам за плана за действие, тъй като върховният командващия на съвместното оперативно командване генерал Бритлов беше вчера в България. Доста се говори в медиите, има достатъчно информация, така че аз ще се спра само на проекциите в партньорските програми. Две инициативи бяха утвърдени. Инициативата за повишаване на оперативната съвместимост на партньорите, PAI, и инициативата за изграждане на отбранителни способности. Какво се крие зад това? Мога да говоря доста за инициативата за изграждане за повишаване на оперативната съвместимост. Имаме 24 страни вече от различни партньорски програми, фреймворк, както ги наричаме в НАТО. Беше направен анализ, че с промяната на мисията и на обема на мисията в Афганистан възниква проблема как ние ще запазим постигнатото ниво на оперативна съвместимост. Бяха години, когато в ISAF имаме 140 000 души с значителен брой партньори. Намалява постепенно този състав. До година мисията ще бъде значително по-съкратена и ние губим възможността да реално, ефективно да тренираме и да работим заедно с нашите партньори. Беше направен анализ на кои страни са заинтересовани, могат да работят в тая насока и им беше даден предоставен форум. Трябва да споменам
тук е, че вече има механизъм за плюс 24 в различни комитети и групи. Пак може да зададе въпроса, какво значи имат комитетите и групите? Комитетите и групите имат значение в НАТО, тъй като това е основният начин на правене на бизнес. Ако говорим в политическата част, там се работи в състава на комитети, военната част са работни групи. Когато имаме утвърден формат, тези 24 държави могат да се събират. Чувствителен елемента в НАТО по отношение на формата на групите. Има утвърден формат 28 плюс N, но това е обект на одобрение от НАТО, което прави процеса по-тромав. Сега им се дава възможност в този формат да се работи конкретно по поддържане и повишаване на нивото на оперативната съвместимост. Defense Capacity Building, както беше споменато сутринта, първите страни, които са бенефициенти по тази инициатива, са Грузия, Молдова и Йордания. Ключовата фраза, която се използва в НАТО, когато се говори за тази инициатива, е предоставяне на фокус супорт. Но инициативата трябва да дойде от съответната страна. Грузия е достатъчно въвлечена и много активно работи по отношение на достигане на стандартите на НАТО. Тази програма не измества и не омаловажава останалите, но дава възможност на страните от НАТО да окажат по-конкретна и по-съществена помощ на Грузия, примерно, по нейно искане за развитие на определени способности. И да се комбинират след това колективните усилия с двустранните програми за сътрудничество, които Грузия би могла да има със страни заинтересовани в тази сфера. В заключение искам да посоча, че не се ангажирам с конкретен отговор. Възможна ли е обща стратегия за Черно море? Постижима ли е тази цел? На мен лично ми се иска тази цел да е постижима. Намирайки се в рамките на натовската политика, към която трябва да се придържа, следва да кажа, че нашата партньорска мрежа е от ключово значение за общата сигурност и стабилност и за промотирането на нашите ценности. Постигнахме съгласие да засилим сътрудничество с партньорите, както и да останем отворени за нови страни членки. От моя гледна точка, текущото напрежение в района може да продължи. Но аз съм уверен, че един общ подход, базиран на открит политически и икономически диалог в сферата на сигурността, както и изграждането на способности, даване на възможност за общи действия, биха могли да създадат предпоставки и условия, ако не за такава обща стратегия, поне за постигане на стабилна среда за сигурност. Благодаря.